Новия Renault Espace е дълг 4,5 метра и широк 1,7 метра. На водоя конфигурации с 5,7 седъжи и непросторно возило с по-пълним размерем. С компактно вишино 1,86 метра уравнава раздаля от тал, ки са я обликовалци повечали за 16 см, да има возило боль гладке линия. Земна медосна раздаля, ки мери 2,8 метра, приспева к динамичности и устваря простор знутрай возила. С изразитим с предним делом новия спас поносно носи логотип и функция, ки отликуя я моделя возил знамки Renault. Нове лучи новому возилу Espace заготавляю мощно, интензивно значимно идентитето, търхкрати туди напредно технологио. Робустен профил допълнюе ее подарени блатнишки коши, причимър с лъхко стандартна туди 19-пальчна плетища. Кромирани робови на бочних стеклих и нуенем кус уграена зонаня огледала со значимна за ново линия возил Renault Espace. Аеродинамични функции тега возила потвърдюе ее учинковитост текочих линий. Светло панорамско ветробранско стекло, велико 2,8 квадратнега метра, по стандартни опреми включуе непремично стеклено стрехо, ки сега прек с предних седежев, зато е нутреност возила ше боль светла. Код додатна опрема па е на волю туди панорамска стреха. Велика и пропорционална светлобна телеса на заднем делу возила творио изразито препознавне лючи тега возила.